Аматьорската мини-футболна лига е нещо много интересно, принципно. Като аз имам голяма идеята от няколко години. Всички отбори от селската група могат да се направят отбор, като да има тренировка преди матч. Примерно вторник, сряда и четвъртък ще са мачовете от 7-9 часа, като мисля, че всички имат възможност да играят. Първенството е подходящо като един вид тренировка на отборите от селската група, но в Добрич има и много любители, които за удоволствие се събират да играят. Подходящо ли и те да регистрират отборите си и да изживеят емоцията от едно първенство? Предполагам, че за всеки е хубаво. Имам пред, все пак има много хора, с които не са се срещали в града да играят, камо ли нито професионално, нито аматьорско. А сега ще има шанса по един забавен начин. Колко отбора предвиждате да бъде лигата? Ами поне 10, 12, 5, до 15 ще е много хубаво, ако се случи. Какъв ще бъде регламента лига, предполагам, всеки срещу всеки? Да, първенство ще се играе до декември, до средата на декември, зависимост от отборите. Тоест по един матч всеки срещу всеки? Да, и после февруари или март продължаваме пак. В зависимост от вече коронавирус и така нататък. Всичко ще се заснима, ще има фотограф, медицинско обслужване, съдия, делегат, който ще записва удари, спасявания, всякакви неща, фалове, жълти картони и така нататък. Всичко ще се записва. По време на матч, на игра, е 5 плюс 1, 6 човека, като в един отбор може да има до 12 души. Като препоръчително е поне 8-10 да са. Смените, както казахме, са хокейни, приспиране на играта. Записването вече е възможно в сайта, като лигата ще започне около средата на септември. В зависимост ще оставим повече отбори да могат да запишат, да се върнат от морето. Около 15-20 септември ще е началото. В АМФЛ има регион Добрич. Да, вече е направен регион Добрич. На официалния си да. И се попълват имена отбор, с какви тениски ще се има пред. Препоръчително всички отбори да са с един цвят тениски, например, едничите с черни, жълти и така нататък. Възрастовата граница принципно е 18 години, а от 16 годишните и 17 годишните имат право с декларация от родител. Ако искате да питате нещо за информация, моят телефон е 0897-565-111. Също така можете да пишете на Facebook страницата ни. Таксата за участие, минималната, която успяхме да направим с всичките разходи за игрище, за съдия, за делегати, за докторски, е по 25 лева на отбор. Напред, на матч, да. Като мисля, че това е една добра такса, може би ще има и 5 лева такса за картотекиране, тъй като постоянно пред средата на сезона може да има смени, нали, прехвърляния, трансфери и така нататък. А т.е. да разбираме, че аматьорска мини-футболна лига Добрич официално си е част от нещо, което в София от години го има, тази аматьорска мини-футболна лига на България? Точно така, да. Като аз се свързах с човека от Варна преди няколко месеца и добре се получиха нещата. След проведения турнир, който също се получи добре, решихме, че ще се състои.